Аз включвам и записа и сега ще започна да показвам нещата, които съм приготвил. Естествено ще си шерна екрана, така че да виждате всъщност презентацията. Надявам се, че я виждате сега, нали? Това, което е на син екран, BIM. Да, вижда се. Аз съм с два екрана и на двата екрана излизат някакви различни неща и вече почнах сега да се чуда кое всъщност се записва, кое се вижда, да се надяваме, че е верното. И така, идеята на този курс, доколкото схващаме, да ви се представят различни технологии, различни неща, свързани с технологията на архитектурата, пък и не само с това. Така че аз поех ангажимента да изнеса тази лекция за BIM или SIM, тематика, която всъщност аз съм споменавал в информатика на архитектурата втора част, но това е било в далечната 2016 година. Всъщност вие сте от курса, доколкото схващам, който имаше информатика първа и втора част в първи курс и компютърни технологии в първа и втора част във втори курс. Така ли беше? Мисля, че да, само че на първи курс, първи семестър, мисля, че нямахме Не, информация. първи семестър сте имали информатика първа част, не при мен, информатика втора част при мен, сте били във втори семестър. Това е когато се смени учебния план, но се Да, смени по лош първите начин. Така, два курса. т.е. във втори семестър може би е ставало дума за BIM, но то нямаше как да бъде на ниво и с, така да се каже, разбирането от ваша страна, което би трябвало сега да имате, след като вече сте минали през голямата част от обучението, за да не кажа почти цялото. Като се има предвид, че в нашия учебен план всъщност всички знаете, че архитектурата е регулирана специалност и има съответно норматив държавен, който показва какъв трябва да е обема на знанията, които трябва да се представят в този курс на обучение. Всъщност, задължителната част на разпределяне на часове в различни направления и така нататък се покрива в нашия учебен план до четвърти курс. Пети курс може да се каже, че изцяло е свободно избираем и то е ясно, че в различните катедри естествено ще има и различен обем и тип знания, които ви се предоставят. Така че всъщност тогава беше възможно да се правят някакви такива флуктуации, но тези флуктуации може би не бяха толкова добри. И така, връщам се към темата BIM. Всъщност, какво означава това съкръщение BIM? После ще стигнем и до българското му, разбира се, значение. Първите две букви са очевидно Building Information. Що се касае до мъто, има няколко варианта, особено в ранните стадии на разпространение на тази абревиатура. Разбира се като Building Information Modeling, също така обаче и като Building Information Model и също и в Building Information Management. Сега, очевидно, Building Information Modeling е най-така обхватното понятие, тъй като става дума за процеса на създаване и обмене на данни за сграда по време на нейното проектиране, строителство, ползване, поддръжка и разрушаване, т.е. през пълния жизнен цикъл. Като BIM позволява на участниците в тези процеси да имат една и съща информация чрез различни технологични платформи. Всъщност тук е казано за сграда, но практически понятието BIM се разшири през последните години и обхваща всички видове строителни обекти, т.е. включително инфраструктурно строителство, транспортно и така нататък. Т.е. BIM може да се използва като технология практически за неща, които не са свързани с сграда. Сега, т.е. тук BIM се разглежда като процес на сътрудничество между всички участници в инвестиционния процес и в инвестиционния проект. И разбира се, тук се включват различните икономически интереси, възможности за автоматизация, използване на информационни стандарти и всичко друго, за което ще стане и дума по-нататък. Като целта е всъщност по-голяма точност и устойчивост на информацията, т.е. запазването на тази информация.
Сега, другата третировка на съкръщението BIM като Building Information Model, всъщност става дума за цифровото описание на физически и функционални характеристики на съоръжение или сграда, което служи за споделен източник на данни и информация за него. И това естествено формира надежната база за взимане на решение през целия жизнен цикъл на съществуването на съответното съоръжение, от създаването до разрушаването й. Сега, за да няма обаче объркване, кога под BIM разбираме моделинг, кога разбираме модел, всъщност най-разумната промяна, която се случи през последните години е, че когато става дума за модел, той се нарича BIM модел, т.е. не само BIM, а BIM с главни букви и после завършваме на модел, за да се разбере, че става дума за модела, а не за процеса моделиране, за моделинг. Тоест тук се разглежда BIM като продукт или начина на интелигентно дигитално представяне на данните за обект на капиталното строителство. И разбира се, Building Information Management става дума за процесите, свързани с организация и контрола по време на използването на цифров модел за осъществяване на обмен на информация през целия жизнен цикъл на изделието. Сега тук става дума за изделието, за строителното изделие в край на краищата. Или тук BIM се разглежда като средство за управление по време на цялостния жизнен цикъл на една сграда или съоръжение. Сега, това са всъщност ранните фази, може би в някъде 14-15 години, когато нещата започваха силно да навлизат. Разбира се, те ще видите, че исторически са доста по-стари, но доста силно да навлизат и да стават задължителни в доста страни по света, като технология за работа в областта на строителството. Сега, ако трябва да преведеме понятието BIM на български, Building Information Model би трябвало да се преведе като строителен информационен модел. Имаше един период, в който и аз самия го превеждах като сграден информационен модел, но тъй като нещата се развиха и в инфраструктурното строителство, правилното е да се каже строителен. Въпреки че понятието building на английски всъщност значи и строителство, но значи и сграда, както е добре известно. И да използваме същата логика, както при BIM модел, би трябвало също, когато става дума за модела, да го кръщаваме SIM модел, т.е. да изписваме, че става дума за модела. Разбира се, тук съм пояснил това, че става дума за строителен обект, а не само за отделна сграда. И основното съкръщение BIM, когато разбираме процеса строително-информационно моделиране, то естествено ще стане с съкръщението SIM. Така че BIM, английското BIM би трябвало да се превежда като SIM. Ако стигнем и до проблема менеджмент, то също може да се каже на български строително-информационен менеджмент, с хубавата българска дума менеджмент, но така или иначе на български би трябвало да е управление на информацията в строителство, така че менеджмент за сега го изоставаме и то в повечето случаи вече никой не разбира под BIM мъто като менеджмент. Така че BIM се превръща в SIM и от тук нататък сигурно на много места ще видите и едното и другото като възможност за обяснение на този процес и на това съкръщение. Така, кога се появява понятието BIM? Всъщност, това се появява за първи път под най-различна форма, с най-различни имена, на различни места. Примерно в ArchiCAD говорят за Virtual Building, т.е. за виртуална сграда. Други програмни продукти още 90-те години говорят за интелигентен модел на обект и други. Които са в обращение от 20 на години, ама явно тая лекция съм е готвил много отдавна и не съм видял този текст. Не става дума за 20-на, вече 30-на може да се каже спокойно.
Но самото понятие BIM за пръв път е споменато и обосновано в една статия на двама холандски изследователи през 1992 година. Като тогава, разбира се, това е чисто така научен термин. От 2007 година, обаче в Съединените щати вече публикуват първия National Building Information Modeling Standard, т.е. един документ на Националния институт за строителни науки в Съединените щати, където вече се описва подробно съдържанието на понятието BIM. Този стандарт вече има различни, разбира се, издания. Мисля, че са вече версия 3 или 4. Сега, защо се появява нуждата от BIM? Всъщност, кое така е важното, което води към понятието BIM и въобще към този начин на работа? Всъщност, в областта на строителството имаме много участници в процеса и в годините се е наложило едно понятие, че работиме по-отделно, но заедно. Тоест, различните участници в процеса, проектанти по специалности, архитект, строителен инженер и не само, разбира се, проектантския колектив, собственика, общински държавни служби за контрол, строителен надзор, ръководство на строителство. Това са, може би, най-основните играчи в инвестиционния процес. Те работят заедно, тъй като работят върху един проект, който ще се превърне в сграда, и комуникират, както виждате, малко или много хаотично помежду си, прехвърляйки някаква информация и всеки ползвайки тази част от информацията, която всъщност него го интересува и на него му трябва. Разбира се, в тези процеси се ползват най-различни програмни продукти и системи през последните години, които обаче помежду си не могат да комуникират. Тоест, примерно, ако някой работи с някакви екселски таблици да прави някакви изчисления, преди това гледа някакви хартиени чертежи, от които чете неща, вкарва ги в таблиците, друг после от екселските таблици пък ги прекарва през някакви други програми. Така че, очевидно, въпреки че през последните 30 на 40 години вече активно се ползват компютърни технологии, в всичките тези дейности те не могат да комуникират помежду си. Всъщност, когато става дума за използването на тази технология, BIM или SIM, тя всъщност се намира в центъра на целия жизнен цикъл на един строеж, един инвестиционен проект, като се започне от етапа на планиране, на предварителен проект, на технически проект, анализирайки това решение, създаването на работни чертежи и документация, минавайки към производството на отделни елементи на бъдеща сграда, самото изграждане, логистиката по време на изграждането и ползването на сградата и, разбира се, накрая управлението и поддръжката. Най-накрая, естествено, имаме два следващи етапа. Едното е да се реконструира сградата, а другото да се разруши. Всичко това може да бъде управлявано и да съдържа елементите на информационното моделиране, строителното информационно моделиране, тъй като в края на краищата става дума за една сграда, един обект, който колкото и да е сложен, той съдържа или трябва да съдържа съответната информация и всички участници в този процес всъщност създават, генерират информация в първите фази, а в следващите фази всъщност се ползват, включително и като се събаря сградата, трябва да се знае как е построена, къде са носещи стени, за да се знаят бомбаджиите, къде да сложат взривовете в край на краищата. И разбира се, сега, това е едно малко филмче, не знам дали се чува добре звука, което по един много така забавен начин показва проблематиката в тая област. Нали чувате и звука? Ами аз честно казвам не го чувам. И аз не го. Чакайте да видим, тъй като има една опция, която може би не съм включил или има някакъв момент за звука.
има една опция при шерването. Може би на аудио. При шерването мисля, че беше, но ще я потърся и тук. Ringtones. Да. Имаше една опция, която може би USTP Connection не е това. Limit your screen share. Другия вариант е да сте без слушалки, примерно и от вашия компютър да се чува. То няма да се чуви от компютъра и ще стане много сложно. Добре, самата анимация е достатъчно. Айде, аз ще ви го разказвам текста. Да, всъщност те четат и това, което излиза на екрана. Значи, тук е въпросът защо се нуждаеш от индустрията от промяна. Защото всъщност през последните години не нараства производителността на труда. И всъщност проблема е, че работят много хора, които си препредават информация. И информацията всъщност тече от един към друг. Единия обяснява нещо, дава на другия, той предава на третия и най-накрая може да се случи и това, примерно, че финалното изделие, примерно, не съвпада с местостроежа и това води до загуба и на време, и на пари. Как това може да се промени? Като всъщност всичките тези информации на различните участници се обединят в един единствен модел, който всъщност съдържа информация за реалната сграда. И всъщност, че в описанието на модела всичките тези елементи на сградата си имат своите дигитални цифрови описания. И сега названията, които бяха написани преди малко, ще стане дума за тях след малко в самата лекция. И как бихме искали да работиме. Сега и тук започва процеса, децата казват ние искаме училище и съответно първата стъпка е да се направи описанието на това училище, какво трябва да съдържа. Тези изисквания на клиента се вкарват в системата и съответно проектанта започва да изгражда училището на базата на тези изисквания. И съответно, примерно, ето поставя врата и казва, това е външна врата, съответно на първия етаж, входна, със съответните размери и всички данни, които са важни за този обект врата. Така, архитекта поставя сградата в дигиталната карта. Всички тези информации се обменят в единен сървър, т.е. на единно място. След малко ще кажа и този символ. Той е символа на една организация, която започна да развива съответните стандарти, свързани с развитие на BIM. Съответно, служби могат дали е отговаря на изисквания. Съответно, сградата е разчленена на своите части и съответните услуги могат да определят цена на една част, но различни оферти за стойността. И съответно, като си избере някой, съответно реализира врата и съответно зато на ще се случват. И ако трябва, примерно тази врата, ето байчето, който се грижи за сградата, провери в модела кода и директно заявка за стъкло. Направо да съответно носи точно правилното стъкло. Тук трябва да ви кажа, че в да смени стъкло, то се отива и се монтира. При BIM какво е? И тук се показва вече, че процесите трябва да бъдат осъществявани по единни стандарти. И всъщност това е филм, ще стане дума за Март и ще
Там ще разкажем за какво става дума. Това е една международна организация. И така, когато говорим за BIM, всъщност става дума за 3 групи от дейности, които трябва да се случат или трябва да се случват в развитие, за да може всъщност BIM като процес да бъде ефективен и да работи. Тези 3 групи от дейности са политики. Значи тук става дума за регулаторната рамка в строителния бранш, това са различните закони, нормативи и други неща, които управляват строителството. Разбира се, става дума за политики в обучението на хората, които ще участват в строителните процеси, като се започне от проектиране и се свърши с използване и обслужване на сградата. И разбира се, научните изследвания в тази област, които би трябвало да развият всички останали полета от дейности, свързани с строително-информационното моделиране. Втората голяма група са процесите. Става дума за методи и механизми на взаимодействие между участници в инвестиционния процес. Те до някъде са обусловени и са свързани с политиките, тъй като много от нормативните документи всъщност предопределят тези механизми и контролират тези механизми за взаимодействие между участниците в инвестиционния процес. И третата голяма група от дейности и неща са технологиите. Тук вече става дума за програмни продукти, става дума за протоколи и формати за описание на информацията в модела, става дума за стандарти за поддръжка на тази информация и на обмен на информация между различните участници в процеса. Всъщност, когато говорим за BIM, най-общо или за SIM, трябва да имаме предвид, че за да може на едно място всичките тези неща да съществуват, всъщност трябва да се мине и през трите вида дейности. И ако една държава иска да въведе SIM като технология, която да бъде активно използвана в строителните производства, очевидно трябва да има предвид, че всъщност едно от най-важните неща са политиките, тъй като без регулаторната рамка, строителния бранш, които да позволяват и да улесняват процесите на прилагането на тези технологии, само технологиите не вършат работа. И така, когато говорим за BIM или за SIM, се установява, че това са, разбира се, изследвания още правени в началото на века. Виждате тази картинка, примерно, и тази схема от 2008 година и 2013 година е малко променена. В областта на тези технологии могат да бъдат дефинирани 4 нива. Едното е нулевото ниво, когато става дума за използването просто на CAD, т.е. на 2D чертежи. Следващото ниво е да имаме и 2D и 3D модели да се създават за съответните съоръжения, само че между тях всъщност няма никаква връзка. Тоест няма координация на ниво 2D и 3D или между 3D моделите, които се използват от различните специалисти. Примерно, архитекта прави 3D модел за визуализация, инженера прави 3D модел за изследване на конструкцията и всъщност всеки си прави своя модел напълно независимо от другия. Третото ниво всъщност означава, че вече имаме BIM, т.е. имаме процес на единство на моделите или по-скоро на възможност за обмен на данни между различните модели. И общо взето може да се каже, че това, към което се стремат в повечето държави в момента, е ниво 2 да се постигне. И когато говорим, че се прилага BIM, обикновено се говори, че сме стигнали до ниво 2. И третото ниво BIM, някои го наричат и свещения граал. Това е всъщност идеята и мисълта, че един ден практически няма да имаме отделни системи, които да комуникират помежду си, както е във второто ниво, а ще имаме всъщност единен модел и още от началото
всички ще работят директно в този единен модел. Така. Сега, всичките тези нива аз ги разказах по време на тази картинка, но тук в презентацията всъщност те са представени и с някакви малки текстове, така че аз ще ги прескоча. Практически тази презентация в някакъв формат аз ще я кача, разбира се, за съжаление без филмчето, ще я кача в някоя платформа. Ще видим дали ще е в Teams или ще бъде в електронната платформа на OASAG, FOSAC, може би там ще я кача и ще ви пратя линк към нея. Така, и това са съответните нива, обяснени по едно изречение. Сега, когато говорим за BIM и за нива, всъщност това, което най-често се споменава и което е първата, може би, стъпка, когато човек иска да се сблъска с BIM технологиите, това са, разбира се, технологичните основи. Технологичните основи свързват не само програмните продукти, това са инструментите в рамките на технологията, а по-скоро свързват онези възможности за осъществяване на връзка между тези отделни технологични инструменти. И тук се появява всъщност така нареченото IFC, Industry Foundation Classes, което е общ протокол за обмен на информация в строителството. Втори такъв елемент, който се разви през последните 10 на 15 години, това е BSDD или Building Smart Data Dictionary. След малко ще стане и по-подробно дума за всичките тези отделни понятия. COBI е също друг инструмент, който е много важен в процеса на строителството. Съответно IDM и LOT са също две технологични понятия, които са важни, когато се ползват BIM технологиите. Сега, Industry Foundation Class, това е, както вече споменах, формат за обмен на информация, базиран, разбира се, на компютърни технологии, който вече от 2006 година започна, или така да се каже, завърши първия етап на стандартизирането му, чрез един международен стандарт ISO, тук е цитиран, 16739, като в момента версията на IFC, която е разработена и е сертифицирана, е 2X3, като в момента се разработва 2X4. Всъщност тази версия съдържа вече информация за инфраструктурното строителство. Тук, разбира се, това е, може би, стара малко информация от 2016 година, но все пак дава представа за програмните продукти, които са сертифицирани с IFC. Всъщност това означава, че тези програмни продукти могат да възприемат и да възпроизвеждат информация в този IFC формат. Идеята е, че практически за да имаме BIM, трябват съответните инструменти, съответните технологични инструменти, които се ползват от проектанти, от строители, от сертифициращи, управляващи органи, от контролни органи, да могат да обменят информация. И всъщност IFC е точно основата за възможности за обмен на такава информация. Тоест, ако да речеме нещо в архитектурния проект е направено на ArchiCAD и после трябва да бъде продължено в Revit от конструкторите, те няма как да прочетат архикадския модел. Тук на помощ идва IFC, тъй като от ArchiCAD може да се експортира модела в IFC формат и този IFC формат да се прочете от Revit, за да могат инженерите, примерно, да могат да си направят своя модел във връзка с архитектурния модел, направен в ArchiCAD, и така двете системи да започнат да обменят информация помежду си. Заради това и тук в този списък има най-различни не само архитектурни, но има конструктивни програми, има съответно програми за анализ, има програми за строително-конструктивни изчисления и за
създаване въобще на строителната информация, необходима при изпълнението на строителството. Всъщност как се започва с IFC създаването? Това е доста интересно, тъй като през 1995 година нуждата за да се започне такъв обмен на информация се осъзнава от тези 12 фирми. Виждате, те са по азбучен ред подредени, но Autodesk ви е познат. Hawk Architects е една от най-мощните фирми проектантски в строителство в Съединените щати. Тук има, разбира се, доста софтуерни фирми, но има строителни фирми. AT&T също е позната като голяма фирма в областта на информационните технологии, така че Tishman Construction и Honeywell са производители и всъщност строителни компании. Така че тук става дума не само за проектиране, а въобще за строителния процес. И това частно сдружение през май 1996 година в Лондон основават така наречения International Alliance for Interoperability, който започва и си поставя за цел да наложи всъщност стандарт и въобще някакъв вид база за директна комуникация между програмните продукти с оглед именно обмен на информация в областта на строителството. Така че този International Alliance for Interoperability започва своята работа 1996 година. Освен тези 12 фирми, той се разраства неимоверно. Тя е в момента в наследника на този алианс. Участват, може би, няколко хиляди организации. През 2008 година тази организация се преименува в Building Smart и всъщност 600 фирми, но в момента сигурно вече са около 1000. Пак казвам, тук някои неща може би не съм ги опреснил съвсем през последните месеци. Тук става дума, както виждате, за строителни фирми, за производители на изделия и материали, за проектантски бюра, инженерни и други, инвестиционни дружества, разбира се, научни институти и университети. За съжаление, няма български представители в Building Smart, което не е очудващо, тъй като нашата индустрия нито е толкова развита, нито толкова напредничава, че да имаме хора, които биха били така желали да участват в този процес на разработването всъщност на Open BIM, т.е. на стандарти и на базови продукти, които да са напълно отворени, всъщност да не са комерциални и да могат да бъдат ползвани от всички участници в строителната промишленост. Да, тук пак са изобразени участници в този процес, като водещи производители на изделия, софтуер и на какво ли още не в областта на строителната промишленост. Така, всъщност те поставят основата на IFC стандарта и технологията, бих казал, като вече когато става Building Smart се виждат нуждата и от други такива базови технологични основи. И едно от тях е този Building Smart Data Dictionary. Тук става дума за матрица за описанието на библиотеки. Разбира се, става дума за обекти и атрибути, свързани с строителството най-общо. Идеята е всъщност да могат всички обекти в застроената околна среда или в околната среда, изградената околна среда, да бъдат много точно вкарани в матрица, така че когато става дума за отделен обект, той да си носи своите параметри, всъщност да се изключат параметрите от езиковото им описание. Логиката е, че примерно един обект врата, той трябва да бъде разбираем както в проект направен в България и този проект, ако отида в Индия, всъщност без да трябва да се превежда нещо, всички елементи, участващи в този проект, трябва да бъдат разбираеми и в Индия, т.е. библиотеките трябва да бъдат описани по абсолютно идентичен начин. Това се оказва доста всъщност сложен процес.
Тук, както виждате, вече да навлизам в подробностите за тези технологични основи, които бяха изброени преди малко. Друга такава важна основа, това е COBI или Construction Operation Building Information Exchange. Това всъщност е компонентите или описанието на компонентите, които са извлечени от описанието на обекта и са доставени по време на изграждането му. Тоест, ако в модела имаме всъщност проектното описание на нещата, то това проектно описание и съответните спецификации на елементите, които са в BIM модела, отиват в строителя. Строителя обаче, когато става дума примерно за тухлена стена, както тя е описана в модела, тухлена стена с някакви размери, точно какви са тухлите, кой е производителя, с какво качество и така нататък, това също трябва да отиде в модела и това всъщност отива чрез именно това са едни специални таблици, в които строителя би трябвало да извлече информацията от BIM модела и в последствие да направи, да актуализира тази информация с конкретните данни на изделията, които всъщност са вложени в сградата. Така, IDM или Information Delivery Manual, това е друг елемент в многообразието на технологични основи, които определят типовете на информация, която е необходима по време на строителство и поддръжката на продукта, като тук се третира не само съдържанието на съответната информация, но и моментите на обмен на тази информация и кой участник в процеса каква информация трябва да предостави или да получи и съответно всичките, така да се каже, как тече тази информация между участниците в процеса също се разписват в този специален всъщност продукт, който вече има и стандарт свързан с него. Лот е друг важен елемент при описанието на модела и това е нивото на развитие на самия модел. Всъщност, с това сте се сблъсквали със сигурност, защото тук това какво се случи? Нещо се случи, извинявайте, с презентацията ми, ама и аз не знам защо. Нали се загуби и при вас? При вас загуби ли се презентацията? Да. И при мен я няма. Сега се появи. Защо отидахме чак на ползата от BIM? Не, ето, това ми е странно, ето този прозорец как се е появил тук, той всъщност е следващия слайд. Защо се е появил тук, честно казано, на мене в момента това ми е малко странно. Добре, както и да е, защото той закрива всъщност част от това, а всъщност това е следващия. Добре, нещо се е случило в самата ми презентация, което в момента няма да губа време за това. Всъщност, лот, както казах, вие сте сблъсквали с това, защото стандартно, примерно, правите някаква сграда с Revit или с ArchiCAD и знаете много добре, че за да почнете да строите модела, всъщност и двете програми ви казват, добре, сега, ама тая стена, каква ще е изолация, ама колко ще е дебела, какво ще съдържа и така нататък. Всичко това са данни, които и двете програми поддържат. Добре, да, ама вие почвате просто да изграждате модела. Сега не ви интересува в крайна краища точно каква ще е стената и каква изолация ще има и къде ще е тая изолация и колко ще е дебела и всичкото това. Всъщност, да, програмата изисква тия неща, но практически в зависимост от нивото на развитие на модела, това също са неща, които са разработени и са описани в съответни стандарти.
да се каже във всеки един етап на, примерно, на проектантския процес, какви данни трябва да съдържа модела и какви са те в завършването на етапа. Примерно, това касае, да речеме, дори графичното представяне. Нали? В някакъв етап сградата дори графично се представя в мащаб 1 към 100, после става в 1 към 50, после се правят фрагменти и детайли в 1 към 20, да речеме. Така че това всъщност зависи от този level of development или level of definition, които определят, те са съответни нива 100, 200, 300 и така нататък, как може, каква информация трябва да се съдържа в модела, за да отговаря той на нивото на етапа на развитие на процеса моделиране. Така че всичко това също са част от технологичните основи в изграждането всъщност на BIM. Така, сега, след като се запознахме с тези технологични основи, да видим всъщност защо ни е BIM, какво води след себе си BIM като ефект. Да, тук явно, че имам някакъв проблем с самата презентация, но сега, разглеждайки ползата от BIM, от прилагането на BIM, ще разгледаме целия жизнен цикъл на една сграда в 3 обобщени етапа, като етап на проектиране, етап на строителство и етап на експлоатация. Така стигаме до един модел, който така носи едно звучно название BIM BAM BOOM. Всъщност, след малко това е така наречения модел на Маклими. Той казва така, ами да, по време на проектирането имаме BIM, Building Information Model или Building Information Modeling. После обаче, по време на строителство този модел става Building Assembly Model, т.е. това е модела за съчетаване на елементите, които се използват по време на строителния процес. И най-накрая този модел се превръща в експлоатационния модел или Building Operation Optimization Model, т.е. модела, който се използва по време на използването и оптимизацията на използването на сградата. И по този начин се получава всъщност това BIM BAM BOOM. Този модел както вече казах, така дефиниран от Патрик Маклими, председател на Building Smart International, архитект и главен изпълнителен директор на ХОК. Това е всъщност една от най-големите, може би в момента даже и най-голяма. Те непрекъснато се борят с другата, СОМ се нарича тя, Скидмор, Оуенс и Мерил. ХОК също са всъщност названието на 3 души, които обаче сега не мога да ви кажа как са. Така че той е дефинирал това нещо с оглед на това да се разграничат, че в 3-те фази, разбира се, ползата от тази технология е различна, но и цената на съкращаването на разходите в тези 3 фази води до различна полза за участниците в самия процес. И така, ако във фазата на планиране и проектиране, ползите са, че може да определиме точната геометрия и местоположение на сградата на базата на предварително изготвен цифров модел, генерираме архитектурно решение с възможности за непрекъснати промени в него, генерираме конструкцията на сградата и всички инсталационни проекти на базата на изградения модел, прецизно съгласуване на моделите и отстраняване на критични несъответствия и конфликти в тях. Това е всъщност изключително важно и практически BIM модела ни дава възможност за това, тъй като ако трябва да го правим на базата на чертежи при една сграда с сложни инсталации, очевидно, че могат да се допуснат грешки, които в последствие по време на строителство струват много пари да бъдат отстранени. Става дума за милиони, особено в големи и сложни проекти. В тази фаза, разбира се, е много важно да генерираме пълни и точни количествени сметки и спецификация, която
Също модела ни дава перфектната възможност за това. Възможност за провеждане на анализи, не само енергийната ефективност, но и други различни анализи биха могли да бъдат генерирани на базата на BIM модела. И разбира се, не без значение, че чрез модела ние можем да достигнем до качествени визуализации и възможности за визуални симулации и разходки с обекта, което е изключително важно, когато става дума за представянето на този модел главно на собствениците му и на тези, които ще го изпълняват, с оглед те да знаят всъщност какво плащат. Това е общо взето проблем. Сега, по време на проектирането и строителството, всъщност тази диаграма, тя е една диаграма доста стара на Бойт, разработена е 90-те години, но тя тук е допълнена от Патрик Маклими. За какво става дума? Всъщност става дума за възможностите за промяна в сградата или в проекта по време на целия инвестиционен цикъл. Значи тези съкръщения отдолу, те са обяснения в дясно. Значи имаме предварителни проучвания, имаме идеен проект, имаме технически проект, имаме работно проектиране, имаме обществени поръчки и доставки, имаме строителство, имаме експлоатация. Всъщност това е времето, линията на времето, а това е необходимите усилия и ефекта, който се търси при промяна. И ето, какви са възможности да влияеме върху стойността и функцията на сградата? Очевидно, в началото имаме много големи възможности с малки усилия да правиме промени. Но тези възможности непрекъснато намаляват. Де-факто, както се вижда в графиката, ефекта на промените, колкото по-късно правиме тези промени, толкова ще е по-малък. В същото време, стойността на промените са в тази червена линия. Тоест, ако в началото ние може да направим сравнително различни варианти, да ги анализираме, лесно и бързо да ги променяме, това става, разбира се, колкото в по-късен етап на проектната фаза отиваме, с толкова повече усилия и с толкова по-голяма стойност, естествено, тъй като усилията трябва да бъдат заплатени. И очевидно, тук някъде двете криви се пресичат и в следващите етапи, по време на строителството и по време на експлоатацията, очевидно, че стойността на промените нараства експоненциално и стават изключително големи. Сега, при традиционния проект на проектиране, всъщност усилията в началото са сравнително малки и данните, които се събират и се създават за обекта, най-много те стават в работното проектиране, където всичко се детайлира, но в този етап, както виждате вече, възможностите за влиянието върху стойността силно намаляват, а възможностите, ако се правят тези промени, стойността им нараства. Това става още по-страшно и скъпо и невъзможно за промяна в процеса вече на договаряне, да не говорим в процеса на строителство или в процеса на експлоатация. Всъщност, възможностите за промени, всъщност тук, както виждате, двете криви, традиционния процес на проектиране и предпочитания процес на проектиране, тук вече липсват. Проектирането де-факто вече почти е приключило. Докато когато се използва BIM, тези усилия и информациите могат да дойдат в по-ранните фази. Тоест, още тук бихме могли да предопределим много неща, когато това е сравнително по-евтино и когато имаме по-голяма възможност да влияем върху стойността на проекта и върху функционалността на този проект. Така че практически това добавя Маклими, че това е желания вариант на изпълняване на проектантските дейности, да попаднат в по-ранните фази на проектиране. Сега, фазата на строителството, каква е ползата от процеса BIM? Ами да, тук можем да направим точно планиране на дейности на строителната площадка,
можем да генерираме много прецизни планове на етапност на строителството и на отделните процеси, които следват в различните етапи, което води съответно до възможност за точно планиране на материали и ресурси, което точно можем да планираме и разходите, т.е. и необходимостта от финансиране, да го разпределим във времето така, че да знаем точно кога, какви средства ще ни трябват, за да преминем в следващите етапи на строителството, а не да искаме всички пари в началото и да ги изразходваме примерно 3 години, докато строиме съответния обект. И разбира се, да елиминираме повтарящи се дейности или грешки поради лошата координация на частите на проекта. Сега, разбира се, координацията на частите на проекта са в фаза проектиране и те би трябвало да бъдат вече добре координирани благодарение на модела, но все още може да имаме някакви грешки, които фазата на строителството би трябвало да ги избегне. Сега, тези технологии вече са в използване в някои държави. И тук ви демонстрирам примерно един кадър от реконструкция на един норвежки институт за обществено здраве в Осло. Това са съответно проектанти и началници на строителния процес. Тъй като сградата е изпълнявана изцяло с BIM технологиите, се оказало, че е необходимо на местостроежа да има един така наречения BIM киоск, това е тъчскрин, на който обикновено сутрин, като се правят оперативки, какво ще се прави днеска на обекта, всички се събират тук, тъй като най-лесно на този екран се вижда всъщност в 3D какво точно трябва да се направи, къде трябва да се направи, кой трябва да го направи. Всичкото това фирмата е Сканска, която е една от много мощните скандинавски фирми за строителство. Всъщност това е реализация на използването на BIM в един строителен обект. На същия обект, това е кадър може би и от друг обект, самите изпълнители, са оттам ръководители на бригади, майстори и така нататък, са получили по един таблет, на който в самата сграда са направили 4G мрежа, тъй като Wi-Fi мрежите са доста по-слаби, т.е. те са минали към нивото на мрежите, които използват мобилните оператори. И по тази 4G мрежа всъщност всеки получава на таблета си съответните схеми, описания, детайли на нещата, които трябва да бъдат изпълнени в дадения ден от групата, която съответният човек ръководи. Тоест не е нужно да ходи, да рови, да търси копия, детайли от техническия ръководител, там в фургона, да се отварят папки и всичкото това той го получава на таблета си. Което дава, разбира се, възможности на тези, които управляват процеса на строителство, предишната нощ да са направили и последните корекции и допълнения и всъщност съответният изпълнител да има най-новите и актуални неща на таблета си и да може да си върши работата. Като не знам дали това е дефинирано по-нататък в слайд, но те обясниха и друго, че обикновено предишната през нощта тези, които се занимават с логистиката, разнасят по етажите съответните инструменти, изделия, заготовки, които трябва да бъдат вложени. А не да се отиде там, да разгънат чертежите и сега да кажат дай ми такива пирони, дай ми такъв чук, дай ми такова нещо и айде сега тича и пак долу, взима и нещата, връщай се. Тоест всичко е заредено на место и хората отиват и почват направо да строят. Чрез BIM може да се осъществи и по-добър контрол. Примерно, това е пример на плоча, подготвена за заливане с бетон. Както виждате, един такъв възел, връзка между греда, колона, минават какви ли не други инсталации, тръби и така нататък. И контролният инженер би трябвало да мине, да огледа и да каже да, всичко е наред, заливайте бетона. Хубаво, ама той трябва да е някакъв гений, за да може да види при сегашното състояние на нещата, без BIM,
той сигурно ще гледа, главно ще гледа армировката. Това, че някоя тръба за инсталациите е пропусната или нещо е забравено или не е на място си, той трябва да отвори други чертежи и други информационни източници, за да разбере те дали са правилно поставени. Докато ако имаме BIM модел, горе е реалната снимка, долу е снимката на BIM модела, то е много по-лесно и бързо може да се ориентира и да види всъщност всичко дали е направено както трябва. Така че този процес също е доста важен. Вече има и възможности и схеми, при които такива случаи могат да се сканират с 3D скенер и сканираното изображение да се сравни с BIM модела, така че да се изключи дори визуалния човешки контрол на такива ини неща. Всъщност, да, това е примера с сканирането. Инсталации, които минават в някаква сграда, се проверяват дали съответстват на BIM модела. И това вече на много места, особено в такива сложни индустриални обекти, се експериментира и се използва. Сега, в фазата на експлоатацията, в третата последна фаза на BIM BAM модела, всъщност става дума за прецизно планиране на експлоатационните разходи, на енергоносители, вода, комуникации и така нататък. Може точно да се изчислява и планира ефективността на използването на сградата и помещения и части от нея с така наречените програми за Facility Management, от кои са наети, кои се използват, кои не се използват, какви дивиденти носят наеми и така нататък. Не маловажно е планирането и поддръжката на всички елементи и системи на сградата, с тяхното, в зависимост от тяхната дълготрайност. Значи в момента практически е много трудно на един домакин на сграда да каже, ами да, тук аз четах ини документации и примерно помпите за топла вода на всички етажи или там на долните етажи трябва да бъдат сменени, защото те имат срок на годност примерно 10 години, а тая година е 9-та и сигурно до година трябва да ги сменяме. Просто защото тази информация в момента примерно се съдържа в някакви папки и описания, които са няколко гардероба, да речеме, в складовете на тези, които поддържат една сграда. Една от големите български фирми, Иво Петров архитекти, сигурно сте чували за тях, примерно миналата година или по-миналата завършиха един логистичен център на тази датска фирма Юск за мебели, който се намира в Божурище. И там при една презентация показваха, че тъй като те са използвали BIM по желанието на клиента, разбира се, помещението за тези, които поддържат сградата, това са едни огромни халета. Между другото, халето е, мисля, че в едната посока беше 700 метра, в другата 300 и имат там, не знам, велосипеди или тротинетки, но като трябва да ходят от едно място на друго, тези, които поддържат, всъщност се придвижват по този начин вътре в самата сграда. И ако трябва цялата документация на хартия, тъй като те са задължени да я предадете на хартия, да бъде достъпна и да им бъде предадена, наистина в една стая имаше едни огромни стелажи, които бяха пълни с хартии. Тъй като те са работили, разбира се, с BIM, те тая хартия са им е предали, но най-важното е, че всичко това седи на една флашка и всичко може да се бъде контролирано от BIM модела. Така че, когато трябва нещо да се подмени, не е нужно да се ходи на место и да се гледа и да се види какво точно, примерно, изгорява, каква лампа или там някакъв друг чарк от инсталациите, а просто се вижда в BIM модела и съответно се взима новия и се отива на место и се сменя. А когато става дума за необходимостта от подмяна, тя може да се планира за, примерно, за следващата година, че трябва да се сменят някакви неща от инсталациите, просто защото изтича техния срок на годност, вместо да се действа по обратния начин, да се чака нещо да се счупи и чак тогава да се търси да се подменя. Да, ама ако се счупи, примерно, скъса се една тръба за топлата вода на първия етаж, трябва да се спре топлата вода на цялата сграда
и да се изчака авариен екип, да дойде, да смени, да поправи и така нататък, и всички други всъщност ползватели през това време няма да имат вода. Така че очевидно поддръжката в едни големи и сложни съоръжения е изключително важно да разполага с тази информация на време, и цифровия модел дава възможност именно тази поддръжка да става много по-ефективно и бързо и на време нещата да бъдат подменени, а не да се търси винаги вариантите на корекция или на дефектирали обекти да са в някаква кризисна такава ситуация. И така, всъщност, ако се върнем на тази схема на Bim Bam Boom, ползата при проектирането, ако се дадат, примерно, се дава $1 за проектиране в целия процес на работа, и тук може би, да, тук няма да има съкращение на стойността, може би ще има увеличение на стойността, но това е сравнението всъщност на разходите в тази схема Bim Bam Boom. Значи при проектирането, ако имаме единица, по време на строителството се похарчват $20, а по време на експлоатацията се похарчват $60. Става дума за целия жизнен път и за стойността на разходи по време на експлоатацията на една сграда. Когато чрез BIM ние можем да съкратиме част от строителната стойност и част от експлоатационната стойност, се вижда всъщност, че най-голяма полза от BIM носят строителите или по-скоро собствениците на сградата. Тъй като експлоатационните разходи са 74% от цялата стойност на сградата. И ако примерно можем да спестиме 10% от тези разходи, това са едни огромни суми в сравнение с сумите, които трябва да вложиме по време на проектирането на сградата. Може би, пак казвам, там не се спестява, по-скоро в проектирането, сигурно чрез BIM технологиите ще се наложи увеличаване на стойността на самия проектантски процес. Сега, тези предимства, разбира се, са анализирани и през годините са правени доста анкети, главно чрез собствениците на сградите, тъй като, ако се замислиме, то собствениците на сградите, те плащат и строителството, те плащат и проектирането. Така че, реално, при тях са всичките ползи, като ако трябва да се направи анализ, строителите са тези, които може би най-ще протестират срещу BIM, тъй като в момента, примерно, има една клауза, че 10% непредвидени разходи. Хубаво, ама когато имаме BIM и всичко е абсолютно точно изчислено и предвидено, тези непредвидени разходи, някои път строителите си ги взимат без да си ги направили. Са казали, аз имам право на 10% непредвидени, всъщност всичко си го направих окей, и аз тия 10% ще си ги взема просто така, без да съм ги изхарчил. Така че контрола върху строителя става много по-стриктен и строителя вече няма да може да лавира, така да се каже, и искрено казано да лъже съответните собственици или тези, които инвестират процеса. Тук показва всъщност какви са отговорите, положителните, на различни собственици в Съединените щати и в Великобритания, доколко BIM подпомага процеса на анализи и симулации, на намаляване на грешките, по-добра визуализация, контрол на стойността. Както се вижда, всъщност те имат доста положително отношение към тази технология. И тъй като стигнахме вече до разпространението на BIM и какво е отношението на BIM в Европа и по света, тук е няколко схеми. Всъщност, това е схема, която показва, тя може би вече е устаряла, защото е някъде от 17-та година. Тъмнозелени са държавите, в които вече BIM на държавно ниво, така да се каже,
е изискуема за общественото строителство. Навсякъде, разбира се, става дума за строителство, което се изгражда с обществени средства. Както виждате, това са всички скандинавски страни. От 17-та година и в Великобритания, от 15-та година всъщност, от април или 16-та беше, е изискуемо ниво 2 БИМ за всички обществени проекти. Светло-зелените държави са тези, които в момента разработват или въвеждат последователно тези изисквания. За Германия, доколкото знам, още не е въведена. Също така и във Франция, Испания и Италия. Да, говори се, но все още няма нормативен документ, който да задължава съответните участници в инвестиционния процес да използват BIM технологиите на ниво 2, т.е. да обменят информация помежду си на цифрово ниво при изпълнението на такива обществени финансирани с обществени средства сгради. Тук малко повече информация за Великобритания, която е водещата в Европа по тези технологии. Всъщност те разработват и доста стандарти, които стават основа и за международни и в последствие за европейски стандарти. И както вече споменах, на 4 април 2016 година те постигнаха тази цел, че вече в строителството се използва BIM на ниво 2 за обществените проекти. И всъщност, това вече го споменах, че AFC стана стандарт още през 2013 година. Практически това са доклади правителствени, които са от 2009-2010 година. Те отчитат вече, че чрез BIM технологиите са спестили значителни количества инвестиции. Както виждате, тук е зададено 20%, тъй като в някои проекти експериментално те още 13-14 година са използвали BIM и в сравнение с 9-10 се вижда, че сега инвестициите са доста по-малки и много по-ефективни. Сега, на ниво Европейски съюз бе издаден един документ, имаше една работна група, която разработи този наръчник за въвеждането на СИМ в европейския публичен сектор, като той е препоръчителен, т.е. той не е задължителен като елемент в всички държави. Тази EUBIM Task група всъщност трябваше да разработи тази стратегия за развитие на дигитализацията в строителството и той всъщност служи като една отправна точка, като основа за развитието на тези технологии и прилагането им във всички онези обекти, които се изграждат с публични средства. Основните цели са изграждане, разбира се, на една система от общото понятие за разбирането на проблема, да се сподели и да се разпространи последователно запознаването с тази технология и с процесите на моделиране и да подкрепи по-широкото използване и прилагането на принципи и стандарти в тази област. Основните области на действие тук са описани: създаване на основна за водеща роля на публичния сектор в строителството, широко отразяване на визията и подкрепа на общностите в този публичен сектор на строителството и създаването на обща работна среда. Тук нещо така нещо. Презентацията почна накрая да създава. Да. Този слайд веднага минава нататък. Така, и главното е увеличаване на капацитета на инвеститорите и на индустрията. В смисъл, всъщност, очаква се с това да се подобри и не само работната среда, но и увеличаването на производителността на труда в строителния сектор в европейските държави.
Сега, това е един слот анализ на процесите BIM, тъй като в Архитектурния съвет на Европа, така наречения Architectural Council of Europe, създаде още през 16-та година, ми се струва, беше една работна група за BIM, в която аз имах така удоволствието и честта да участвам в основни заседания като представител на Съюз на архитектите. И в финала на дейността на тази работна група се направи този свод анализ, свързан с предимства, недостатъци, възможности и опасности от гледна точка на архитекта. И тук набързо ще ги спомена. Разбира се, става дума за по-добър процес на планиране като предимство, по-добра връзка между проектант и потребител чрез визуализация на модела, по-добра координация между частите на проекта чрез откриване на конфликти, по-лесни промени на решението, намаляване на преработките и лесни изчисления и лесно създаване на документация. Недостатъците, разбира се, не са малко. Това е на първо време разходите за програмни продукти, за обучение и необходимостта от прилагането на нови процеси, както в рамките на съответната проектантска фирма, така и между всички участници в този проектантски процес. BIM обаче премества взимането на решения в по-ранни фази на проектиране, което очевидно е недостатък, защото всички правила и норми за заплащане на архитектурния труд правят така, че по-големите пари, така да се каже, или по-големите хонорари са в по-късните фази на проектиране, когато нали, по традиционните методи се взимат важните решения, докато при преместването на взимането на решения в по-ранни фази, всъщност те не са финансирани от инвеститора. Така че налагането на тези технологии, имайки предвид и кривата на BIM Маклим, която видяхме преди малко, налага промяна и на хоноруването на архитектурния и въобще на проектантския труд. И разбира се, един недостатък е, че ако в цялата група проектанти има някой, който е некомпетентен, то тогава BIM всъщност не може да бъде приложен и това води до съответните допълнителни разходи. Възможностите, които обаче дава тази технология, е да се върне ролята на управление от архитекта, всъщност да започне да управлява BIM процеса и оттам целият процес на проектиране. Могат да се поставят по-комплексни цели, дава на архитекта по-голямо поле за изява, т.е. да има водеща роля, тъй като и архитектите са онези специалисти в процеса на строителство, които всъщност знаят по нещо от всичко. Т.е. архитектите се обучават и в конструкции, в инсталации, във всички онези елементи, които ще участват при изграждането на сградата, и те са, може би, най-добрите хора, които биха могли да управляват и процеса не само на проектиране, но и при използването на BIM технологиите. В това отношение, разбира се, може много да се говори. Много държави има такива ситуации, при които инженерите поемат BIM менеджмента и с това се създават нови кризи и така конфликти между участниците в процеса. Опасностите са, разбира се, че трябва да се променят процесите и се създават нови модели за взаимодействието между възложителите и строителите и проектантите, разбира се. Че това, което изпоменах, че други участници в строителната индустрия могат да поемат ролята на архитекта като координатори на процеса. Разбира се, появяват се и много нови рискови отговорности. И разбира се, има и някаква зависимост от доставчиците на програмните продукти, които не винаги могат да преценят какво точно е нужно на съответните участници в процеса, за да му го предоставят в инструментите, които те създават. Сега, за какво се случва в България? Ами вече се случва нещо. Значи, ако беше преди миналата или по-миналата година, щях да кажа нищо. Сега, това е една идея за как би трябвало нещата да се случват, която аз се опитах да разработва преди години. Виждате, че
първото е 2018, т.е. това всичкото вече не важи, но тогава се занимавах с, макар и теоретично с всички тия неща, бидейки член на тази група, за която споменах. Всъщност, в една такава пътна карта се дефинират последователността на дейностите, които би трябвало да се случат, за да може всъщност тази технология да се случи, да бъде използвана. Няма да я коментирам, аз ще ви оставя в презентацията да я разгледате. Сега, хубавата новина е, че да, вече има стандарти, които са факти в България. И това, с което ще завърша след малко лекцията, вече има и една национална група, организирана от МРРБ, която би трябвало да управлява и да ръководи този процес. И всъщност, може би до година ще имаме такава пътна карта, която видяхте преди малко. Може би тя ще е подобна на тази, само че горе в антетката годините ще са променени, тъй като няма да почва от 18-та, сигурно ще почва от 22 година, но все пак нещо се случва. И така, връщайки се за стандартите, аз няма да ги коментирам, но това са 4-те ISO стандарта, които са вече и BDC стандарта. Всъщност, както виждате, то пише BDC, N и ISO. Процесът е следния. За много от тези стандарти първо се правят ISO стандартите, които след това се приемат от СЕН, това е Европейската организация по стандартизация, и след като преминат съответното одобряване в СЕН, те стават ЕН стандарти, European Norm, обикновено запазвайки номерата на ISO стандартите, за да няма всеки да си прави различна номерация. А в момента, в който стандарта се приеме в СЕН, той автоматично става и БДС, тъй като България е член на СЕН и всички членове на СЕН всъщност са задължени тези европейски норми и стандарти, които се приемат, автоматично да бъдат легализирани като национални стандарти. Така че тези 4 стандарта, които са приети вече 17, 18, 19 година, са и български стандарти. Сега, това, което е също положително, е, че още през 2017 година Техническия комитет 101, който се наричаше устойчиво строителство, става дума за Технически комитет към Български институт по стандартизация, който се грижи всъщност за разработването, оптимизирането на стандартите и всички дейности, свързани с стандартите, прие, че към този технически комитет ще се разшири, така да се каже, неговия обхват, и освен за устойчиво строителство, той ще отговаря и за строително-информационното моделиране. И практически в дейността на този комитет се включиха и изготвянето на превода на 2 от стандартите. И това са тези стандарти, които тук са цитирани. Организация и дигитализация на информацията за сгради и строителни съоръжения, включително строително-информационно моделиране. Първите му 2 части на този стандарт, те са 2 отделни стандарта. Така че те скоро ще получат и своя български превод. Това са всъщност... това е описание на тия стандарти, вече на български, защото горе в първия слайд бяха само на английски ISO стандартите. Другото, което се прави или е направено, има една международна инициатива, тя се нарича, сега малко ще го включа и ще го видите, BIM Excellence. Това е една инициатива, поддържана от... сега ще трябва да смена обаче шерването, New Share, за да ви покажа... Да. Да видим дали... виждате ли BIM инициативата? Или не виждате? Смени ли се екрана или... Да. Защото при мен е... Тоест, виждате вече браузъра ми.
сайта виждаме, да. Да, BIM е инициативата, всъщност е един международен проект, води се от един австралиец, Билал Шукар, и в него участват от цял свят страни. Всъщност, после като се върна презентацията, видяхте там тъмнозелените места. Малка група от ЛАСАГ сме, така да се каже, доброволци към тази инициатива. И примерно, ето, за мисията и целите на инициативата в началната й страница, вие виждате тук, че има и български, т.е. като се цъкне тук, мисията и целите ще могат да бъдат прочетени и на български, ето ги. Така че тук става дума на мисията на инициативата BIM-E, това е съкръщението й, ще бъде постигната чрез демонстриране на нови начини на мислене, научни изследвания, обучение и сътрудничество. Визията е да бъде постигната чрез демонстриране на нови чрез научни изследвания, обучение и сътрудничество. Това всъщност те са се оплескали нещо тук. Аз това не съм го чел. Тук нещо като... това е. Тъй като тия, които са слагали превода, те не разбират български, явно са направили грешка. Тия два текста не трябва да са еднакви. Така че е хубаво, че ги вземнах да ги чета. Това са целите, които се поставят с тази инициатива. Значи всичко е напълно, така да се каже, отворено и широко достъпно. Не всичко, разбира се, още е преведено на български, но ако ви е интересно, може да влезете в BIMExcellence.org и там да се запознаете с тези материали. Може би едно от най-полезните неща на този етап в тази инициатива, това е така наречения BIM Dictionary. Този BIM Dictionary има около, както виждате, 787 термина, които се превеждат на около 25 езика. Сега, това е примерно някакъв термин, модел use, BIM модел и така нататък. Ако искате да го видите дали го има на български, най-отдолу има това земно кълбо и излиза един списък, в който може да го видите на различни езици. Тук бъга го няма, бъга е в началото, но ако примерно отида на BIM Models, тъй като речник е такъв интерактивен и може да се влиза от термин в термин, или пък ако тук в търсенето напишете дори на български SIM, така и ще ви излезат примерно различни термини, ето SIM резултат, SIM хардуер и така нататък, и вече ще можете да влизате от едно място на друго. Т.е. това са понятия, свързани с SIM. В момента от тези 700, може би 10 на 15% сме превели на български, но екипа работи и се надяваме сега в тия така по-спокойни времена да може да преведеме повече неща. Така че все пак това е една база за информация, свързана с понятията на BIM. Сега ще се върна към... ще върна. Нямах предвид към моята физиономия да се върна към презентацията. Така би трябвало да се е случило това. Всъщност това са страните, които участват активно и в които вече имаме преводи на понятията. Това е BIM речника, всъщност аз ви го показах лайв, не е нужно тая слайд. И това, което е всъщност най-новото от миналата година, че с заповед на министра на регионалното развитие и благоустройството бе формирана национална работна група за въвеждане на строително-информационното моделиране за целия жизнен цикъл на строежите. Сега, за съжаление, това беше направено есента на 2019 година и тъкмо когато трябваше вече тази група да почне да работи, ни се стовари COVID историята, но поне през лятото беше направено едно онлайн заседание на тази работна група, на което стана ясно, че от есента на тази година започва и проект, който е финансиран от Европейската комисия директно, от Генерална дирекция подкрепа на структурни реформи.
И всъщност в рамките на изпълнението на този проект се предвижда изработването на стратегия и пътна карта за реформиране на сектора на строителството и въвеждане на СИМ в целия строително-инвестиционен процес. Като този проект се изработва от консултантска фирма KPMG, заедно с български, разбира се, партньори и участници на експерти за мой късмет и щастие и от ОАСГ. Така че в рамките на следващата година сигурно този проект ще бъде приключен и тази национална работна група ще трябва да валидира резултатите от този проект и надявам се това да даде някакъв старт на наистина на национално ниво на използването на СИМ в строителството. Иначе в момента СИМ се използва, разбира се, но там където имаме частни инвеститори. Аз преди малко споменах за проекта на ЮСК, който изцяло е изпълнен с СИМ. В момента се разработва така наречения дигитален двойник, т.е. нали, проектантите правят описанието дигиталното, за да се бъде построена сградата, но след построяването й всъщност всичко трябва да бъде описано отново в дигитален модел, който да отразява всъщност какво точно е направено и как е направено, за да може чрез този дигитален двойник на сградата да може тя най-добре да се управлява и поддържа. Сега на този последен слайд са просто изброени местата, които бихте могли да влезете и да разглеждате. Тук, разбира се, Building Smart е едно необятно поле. То е свързано главно с разработването на тези стандарти и технологични основи на BIM. Сега, в нашия университет, както знаете, ние се опитваме не толкова теоретично да ви подготвяме в BIM, а практически, т.е. да се научите да използвате съответно BIM инструментите, като ArchiCAD, като Revit и други подобни. Лошото е, че инженерите не са точно на този етап и на това ниво, но всичко пред нас предстои. Хубавото е, че в строителния факултет има хора, които така BIM не е за тях мръсна дума и че също се работи по това, дай Боже да го доживееме, да се направи сътрудничество между архитектурния и строителния факултет при разработването на, примерно, на дипломни работи или на проекти в последните фази на обучението на двете специалности, в които те да си сътрудничат. Нещо, което, разбира се, можеше да стане и на ниво хартия, но така или иначе не се случи. Та да се случи поне покрай BIM технологиите. Така че у нас, ако трябва да говорим, в BIM всичко предстои. Така, благодаря ви, че седяхте и ме слушахте час и половина. Ако имате някакви въпроси и допълнителни неща, които бихме могли да кажем, да използваме времето до 2. Всъщност ние не направихме междучасие, така че може да се приеме, че сме изчерпали времето за лекция, но все пак имате думата. Може и да няма май въпроси. Може и да няма. Аз заради това винаги съм казвал, че Zoom може би не е подходящото място да се правят такива лекции. За мен и това е другата, така да се каже, важност на дигиталния начин на обучение, че през такива платформи има смисъл да се комуникира, когато става дума наистина за комуникация. Тъй като тази лекция аз може би спокойно можех да я запиша в 1-2 видеа с презентация, примерно там, като видя, че звука не се чува от това, ще направя няколко опита и ще го докарам да се чува. Нали, да ги кача в една платформа и да ви кажа, господа, който това му е интересно, да се включи, да гледа, да слуша, да чете и така нататък.
Докато през Zoom смисъла е, ако по време на лекцията или след нея се мине в някакъв диалог, някакви коментари, т.е. когато има двустранна комуникация. Когато комуникацията е едностранна и се ползват дигитални форми, те могат да бъдат на запис. Не знам вие дали сте съгласни с това, но по този начин, примерно ето сега сте 2, 4, 6, 7 души, примерно трябва да сте 10 или 15, примерно. Точно толкова сме по принцип, ние сме много малка група. Хубаво да е. Аз не казвам в момента, че не сте които трябва и колкото трябва. Казвам по принцип, нали, че айде, вие сте малка група, но има курсове, нали, които целият курс е 134 души. Той в Zoom не може да ги поеме, нали, една дори платена версия е до 100 души и там после почват да нарастват парите. Някой пък може нещо точно тогава да му се е щупил компютъра или да не може или нещо друго да му се е случило. Дигиталните форми, това им е плюса, че ако всичко бъде на запис, човек може да си го гледа, когато има време. И по този начин пак ще го изгледа, или няма да го изгледа, защото и тук, примерно, айде, вие сте в Zoom, виждам има едни имена. Ама, дали някой отзад сега седи или слуша, или просто си е оставил компютъра включен и прави нещо друго, това никой не може да го види. Нали? Аз не казвам сега, че вие не слушате, нали? Не ме разбирате погрешно, но въпросът е, че така или иначе, без двустранната връзка, лекциите в Zoom, примерно, за мен не са правилният подход. Но може би пък са максимално приближаващи се до реалната лекция, защото иначе ще станем съвсем като роботи, просто си пускаме едни клипчета и слушаме. Да, така е, ама на реалната лекция, да знам, пак там има някакъв човешки контакт. Там, да речеме, аз гледайки аудиторията, независимо, че е примерно от 5-6 души, мога да разбера кога аудиторията възприема, кога и е скучно, да бъда по-бърз или по-бавен. Или така говорите все едно на екран само. А сега все едно си говоря сам. Така Да, аз съм съгласна това за камерата, но обикновено не го практикуваме, защото сме много хора и Zoom, примерно, забива, въпреки че нашата група не е толкова... Не бе, всички тия неща са ми пределно ясни. Аз ползвам и Zoom и други платформи от февруари месец, даже от преди това. Бях сравнително подготвен за проблематиката, която ни се случи сега в обучението, но казвам го по принцип, че чисто лекционния вариант според мен трябва да бъде в вид на видео презентации и аз така съм го направил с всичките дисциплини, които аз вода. Вие вече преминахте оттам, но информатика втора част и сега за Revit и другите неща, видеофилмчета, казвам им, ще имаме упражнение, което ще го правим в Zoom, ама упражнението означава вие да сте гледали филмчетата и в упражнението да коментираме някаква конкретика на нещата. Ама аз така го правих и в залата вече. От началото на този семестър обучението по Revit е така. Когато все още не беше онлайн, филмчетата са в електронната платформа, студентите трябва да си ги изгледали, а в упражнението правиме конкретен обект, използвайки знанията, които те вече са придобили чрез филмчетата. И по този начин филмчето може да го гледаш когато си искаш. Те са кратки, по 10 на минути, 15. Нали? Примерно, иначе какво правиме? В двете зали, 3 пъти в седмицата, някой седи, обяснява нещо 2 часа и вие го правите успоредно с преподавателя. Що трябва да го правиме 6 пъти, или 10 пъти, или 12 пъти, като може да се направи веднъж. А вече в конкретния ни контакт да се видят какви са проблемите, кой какво е разбрал, какво не е разбрал и да се върви напред. Така, извинявам се. Добре, ние малко се отстранихме от темата BIM. Така, аз ви благодаря. Ако нямате други въпроси, желания, мнения, благодаря, че бяхме заедно, поне на тия, които се обадиха. И ние благодарим. И ние благодарим. Довиждане. Чао. Довиждане и хубав ден. Чао, чао. Бъдете здрави. Stay negative.